Нашите пророци, апостоли и светци ни предупреждаваха за предстоящите катаклизми и бедствия. Как ще продължат да се развиват събитията от апокалипсиса съгласно писанията? Какво очаква разединеното човечество през следващите 10 години, ако ние не предприемем нищо? Книгата Откровение на Йоан Богослов «Апокалипсис» ни предоставя точни описания на катаклизмите, които ще се случат на нашата планета. Описвайки апокалипсиса, Йоан Богослов говорил за 7 ангела с тръби и 7 ангела с чаши, всяки от които е ужасно наказание за човечеството. Предпоставките за това вече започнаха в наши дни и ние стремително се приближаваме към този сценарий. Пожари. Като затръби първият ангел, падна град и огън, размесени с кръв, които бяха хвърлени на земята, и една трета част от земята изгоря, също и една трета част от дърветата изгоря, изгоря и всяка зелена трева. Тук ясно са описани катастрофалните мега пожари, изгарящи трева и дървета. Тези пожари, както и в минали цикли на катаклизми, ще се разпространяват с огромна скорост, превръщайки цели континенти в пепелища. Но не само пожарите ще бъдат източник на изгаряне. Парещото слънце ще изгаря всичко живо. При Йоан Богослов четем. Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето, на което бе позволено да изгаря човеците с огън. И голяма жега обгори човеците, и те похулиха името на Бога, който има власт над тези язви. Всички живи същества ще бъдат подложени на действието на безмилостна радиация от космоса. Като затръби вторият ангел, нещо като голяма планина, пламнала в огън, бе хвърлена в морето, и една трета част от морето стана кръв и измря една трета част от удушевените същества, които бяха в морето, и една трета част от корабите бе унищожена. Голяма планина, пламнала в огън, бе хвърлена в морето. Тези подводни изригвания ще бъдат придружени от ужасни експлозии и вълни цунами. И една трета част от корабите бе унищожена. Нагряването на океана от магма ще достигне такова ниво, че ще започне масово измиране на цели морски екосистеми. И измря една трета част от удушевените същества, които бяха в морето. Следните редове също указват за това. Вторият ангел изля чашата си в морето. И то стана кръв, като на мъртвец, и всяка жива твар в морето умря. Резките промени в температурата и състава на водата ще доведат до повсеместни огнища на отровни водорасли, които оцветяват водите в червено. И то стана кръв, като на мъртвец. Океанът ще се превърне в блато на смрад и гниене, животът в него ще стане невъзможен. Топене на ледници. В още едно пророчество, вече на друг пророк, Енох, се споменава и за топенето на ледниците. Високите плани ще се разклатят и високите хълмове ще потънат и ще се стопят като пчелна пита от пламък. Планините от лед, съставляващи ледените масиви, ще се топят с бързи темпове като пчелна пита от пламък. Ледените шапки ще започнат да се рушат и изчезват под действието на събудилите се под тях вулкани. Подземната вода, нагрята от магматични огнища, лавинообразно изпарявайки се, ще започне да пада в безкрайни валежи. Ще се случи бързо покачване на нивото на океана и реките. Цели крайбрежни мегаполиси и държави ще отидат под вода за броени часове. Вулкани. Описание на катастрофалните вулканични изригвания при Йоан Богослов четем в следните редове. И конете в видението и язещите на тях ми се видяха такива. И главите на конете бяха като глави на лулове, а от устата им излизаше огън, дим и сяра. От тези три язви, от огъня, от дима и от сярата, които излизаха от устата им, беше избита една трета част от човеците, защото силата на конете беше в устата им. Конете с огнени глави не са нищо друго, освен магма, която ще започне да избухва от внезапно събудени вулкани по цялата земя. Именно вулканите изхвърлят тонове серни оксиди по време на изригвания, което е тънко отбелязано в Откровението. От устата им излизаше огън, дим и сяра. Запалимите газове, излизащи от недрата на Земята, ще доведат до мащабни стихийни пожари. Конете в видението и язещите на тях ми се видяха такива.
и главите на конете бяха като глави на лулове, а от устата им излизаше огън, дим и сяра. От тези три язви, от огъня, от дима и от сярата, които излизаха от устата им, беше избита една трета част от човеците, защото силата на конете беше в устата им. Конете с огнени глави не са нищо друго, освен магма, която ще започне да избухва от внезапно събудени вулкани по цялата земя. Именно вулканите изхвърлят тонове серни оксиди по време на изригвания, което е тънко отбелязано в откровението. От устата им излизаше огън, дим и сяра. Запалимите газове, излизащи от недрата на земята, ще доведат до мащабни стихийни пожари в останалите ненаводнени райони. Емисиите на пепел и лава ще унищожават всичко живо по пътя си. Също така четем, и като затръби четвъртият ангел, една трета част от Слънцето и една трета част от Луната и една трета част от звездите беше поразена, така че да потъмне една трета част от тях и една трета част от деня да не свети, както и една трета част от нощта. Съгласно нашият математически модел, вулканичните експлозии ще доведат до изхвърляне на пепел и газове в горният слой на атмосферата. Изпълнената с вулканична пепел атмосфера в продължение на много години ще закрие повърхността на Земята от слънчевите лъчи, потапяйки я в мрак и студ. Такова описание е дадено в Евангелието от Марк от Исус Христос. Но през онези дни, след онази скръб, Слънцето ще потъмне, Луната няма да даде светлината си. Вулканичните частици ще се изливат в потоци от смъртоносни киселини дъждове. Абразивни радиоактивни частици с огромна скорост ще смилат градовете на прах. Земетресения. Йоан Богослов също говори за земетресения с безпрецедентна сила. И произлязоха светкавици и гласове и гръмове и стана силен трус, не бивал откакто съществуват човеци на земята. Такъв трус, толкова силен. И всеки остров побегна и планините не се намериха. Енох също описва земетресенията. Планините ще потреперят като овни и хълмовете ще заиграят като агнета, които са се набузали. В това описание на поведението на планините ние четем за най-силните земетресения и тектонски пренареждания, нетипични за Земята. И всеки остров побегна и планините не се намериха. Съгласно математическият модел, Земята ще започне да се тресе от мощни земетресения с магнитуд над 10, с които човечеството все още не се е сблъсквало. В Евангелието от Лука се казва, че поради бученето на морето и вълните, човеците ще се примирят от страх и от очакване на онова, което ще постигне света, защото небесните сили ще се разклатят. Бученето на морето посочва цунами от най-силни земетресения, гигантски вълни цунами, без да се блъскат в препятствия, многократно ще обикалят цялата планета, изтривайки цели страни от лицето на Земята. Представете си как ще изглежда това в нашия потребителски безнравствен свят, когато катастрофи с подобна сила те първа започват да нарастват. Хранителни, икономически, енергийни и социални кризи ще се развиват, допълният колапс на цивилизацията. Обичайният живот вече няма да бъде достъпен за никой от жителите на Земята. Липсата на питейна вода и храна ще превърне хората в стада озлобени въоръжени групи, убиващи се един друг за парче хляб. Нехигиенични условия, огнища на епидемии, мор, грабежи, опустошения ще обхванат градовете. Оцелелите хора ще се скитат по безжизнената земя в търсене на храна и подслон. Живите ще завиждат на мъртвите. Да, амин. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, казва Господ, който е, който е бил и който иде, Вседържителят. Аз, Йоан, който съм и брат ваш, и съучастник в скръбта, и в царството, и в търпението Исус Христово, бях на острова, наречен Патмос, заради Словото Божие и заради свидетелството Исус Христово. Един неделен ден бях обзет от дух и чух зад себе си силен глас, като от тръба, който казваше: Аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И туй, що видиш, напиши на книга и изпрати на църквите, що са в Азия, в Ефес и в Смирна, Пергам и в Тиатир, в Сърди, в Филаделфия и в Лаодики.
и обърнах се да видя отде иде гласът, който говореше с мене. И като се обърнах, видях 7 златни светилника, а сред 7-те светилника едного подобен на син човечески, облечен в дълга до нозете дреха и препасан до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък. Нозете му подобни на лъскава мед, като в пещ на жежени, и гласът му като шум от много води. Той държеше в дясната си ръка 7 звезди, а от устата му излизаше двуостър меч. Лицето му сияеше, както слънце сияе в силата си. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху ми дясната си ръка и ми каза: «Не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето, жив съм вовеки веков. Амин. И имам ключовете на ада и смъртта. И тъй напиши, което видя, което и което има да стане след това. Това е тайната на 7-те звезди, които ти видя с десницата ми, и на 7-те златни светилници. 7-те звезди са ангелите на 7-те църкви, и 7-те светилника, що видя, са 7-те църкви». Глава 2. На ангела на Ефеската църква напиши: «Тъй казва оня, който държи 7-те звезди в десницата си, който ходи посред 7-те златни светилника. Зная делата ти, труда ти и търпението ти, и че не можеш да търпиш лошите. Зная, че си изпитал ония, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжци. Че си претърпял и имаш търпение, че за името ми си се трудил и не си се уморил. Но имам нещо против тебе, задето остави първата си любов. Помни прочее откъде си паднал и се покай, и върши предишните дела, ако ли не, скоро ще дойда и ще отместя светилника ти от мястото му, ако се не покаеш. Но ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които аз мразя. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. На оногова, който побеждава, ще дам да яде от дървото на живота, що е посред Божия рай. И на ангела на Смирненската църква напиши: тъй казва първият и последният, който биде мъртъв и оживя. Зная твоите дела, скръб и сиромашия, и хулите на уния, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но са сатанинско сборище. Не бой се никак от онова, което има да претеглиш. Ето, дяволът ще хвърли някой от вас в тъмница, за да ви изкуси, и ще имате скръб 10 дни. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Който побеждава, няма да бъде повреден от втората смърт. И на ангела на Пергамската църква напиши: тъй казва оня, който държи двуострия меч. Зная делата ти и де живееш, там, дето е престолът на сатаната, и държиш името ми, и не се отрече от вярата ми дори в дните, когато верният ми свидетел Антипа биде умъртвен между вас, сред които живее сатаната. Но имам малко нещо против тебе, задето имаш там някой, които държат учението на Валаама, който учеше в Валака да вкара в грях синовете Израилеви, та да ядат идоложертвено и да блудстват. Тъй и ти имаш някой, които държат николаитското учение, което мрази. Покай се, ако ли не, скоро ще ти дойда и ще вляза в бой против тях с меча на устата си. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. На оногова, който побеждава, ще дам да яде от съкровенната мана и ще му дам бяло камъче, и на камъчето написано ново име, що никой не знае, освен оня, който го получава.
и на ангела на Тиатирската църква напиши. Тъй казва Син Божий, чието очи са като огнен пламък и нозете подобни на лъскава мед. Зная твоите дела и любов и служба и вяра и търпение и че последните ти дела са по-много от първите. Но имам малко нещо против тебе, задето допускаш жената Изавела, която нарича себе си пророчица, да учи и прелъстява рабите ми да блудствуват и да ядат идоложертвено. И дадох и време да се покая за блудството си, но тя се не покая. Ето не я хвърлям на постелка, а прелюбодействуващите с нея в голяма скръб, ако се не покаят за делата си. И чедата й ще поразя със смърт, и всички църкви ще узнаят, че аз съм, който изпитвам сърца и вътрешност, и всеки му от вас ще въздам според делата му. И вам и на другите в Тиатир, които не държат това учение и не са узнали така наричаните дълбини сатанински, казвам, няма да ви наложа друго време, само това, що имате, дръжте докле дойда. И който побеждава и пази делата ми до край, нему ще дам власт над езичниците и ще ги пасе с жезъл железен, като глинени съдове ще се трошат, както и аз получих власт от отца си, и ще му дам утринната звезда. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Глава 3. И на ангела на Сардийската църква напиши. Тъй казва оня, който има седемте духове Божии и седемте звезди. Зная твоите дела, носиш име, че си жив, а си мъртъв. Буден бъди и укрепявай останалото, което е на умиране, защото не намерих делата ти съвършенни пред моя Бог. Помни прочие как си приел и чул, и пази се, и покай се. Ако ли не бъдеш буден, ще дойда върху тебе като крадец и няма да узнаеш в кой час ще дойда върху тебе. Но в Сарди имаш няколко души, които не са осквернили дрехите си. Те ще ходят с мене в бели дрехи, понеже са достойни. Който побеждава, той ще се облече с бели дрехи и няма да залича името му от книгата на живота, а ще изповядам името му пред моя Отец и пред неговите ангели. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. И на ангела на Филаделфийската църква напиши. Тъй казва Светият, Истинният, оня, който има ключа Давидов, който отваря и никой не ще затвори, затваря и никой не ще отвори. Зная твоите дела, ето дадох ти врата отворени и никой не може да ги затвори. Ти имаш малка сила и запази словото ми и се не отрече от името ми. Ето, ще дам от сатанинското сборище ония, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но лъжат. Ето ще ги направя да дойдат и да се поклонят пред нозете ти и да познаят, че аз те обикнах. Понеже ти запази словото на търпението ми, и аз ще те запазя от часа на изкушението, който има да дойде върху цялата вселена, за да изкуси живеещите на земята. Ето, ида скоро, дръж, що имаш, за да не вземе никой венеца ти. Оногова, който побеждава, ще направя стълб в храма на моя Бог, и той няма вече да излезе вън. И ще напиша върху него името на моя Бог и името на града на моя Бог, на новият Йерусалим, който слиза от небето от моя Бог и моето ново име. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. И на ангела на Лаодикийската църква напиши. Тъй казва Амин, верният и истинският свидетел, началото на Божието създание. Зная твоите дела, ти не си ни студен, ни горещ. Одано да беше студен или горещ. Така, понеже си хладък и нито горещ, нито студен, ще те изблювам из устата си. Защото казваш, богат съм, разбогатях и от нищо не се нуждая, а не знаеш, че ти си злочест и клет, сиромах,
сляп и гол. Съветвам те да си купиш от мене злато, през огън пречистено, за да се обогатиш, и бяло облекло, за да се облечеш, и да се не виждат срамотите на твоята голота, и с очна мас намажи очите си, за да виждаш. Които аз обичам, тях изобличавам и наказвам. И тъй бъди ревностен и се покай. Ето, стоя пред вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него, и той с мене. На оногова, който побеждава, ще дам да седне с мене на моя престол, както аз победих и седнах с отца си на неговия престол. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Благодатта на Господа, нашего Исуса Христа, да бъде с всички вас. Амин. В Откровението на Иван Богослов има много ясно разграничени две части. И ако разглеждаме първата му част, е категорично ясно, че това е пророчество. Това е пророчество, което дава съвети, и точно то е свързано с 7-те църкви. Ако приемем, че то е пророчество за края на света, това изключва първата част на произведението. Т.е. тези съвети, за които става дума към различните църкви, те не са и толкова различни, както ще стане дума след малко, са напълно нещо като назидание, по-скоро, отколкото онова, което цели с съветите си Господ в случая. Когато говорим за вече есхатология, когато говорим за края, пак може да става дума за края на едно царство, но за появата на друго царство. За какво иде реч? Това е прословутото преминаване на властта от царство старо в царство, как първо е Вавилон, после е Асирия, после е Персия, после е Александър и накрая е Рим, за да дойде камъка, който ще бутне и колоса на глинени крака, т.е. ще дойде християнството, за да установи вечното царство. Това е едно циклично или насочено векторно, т.е. нагоре и развиващо се пророчество, но то в никакъв случай не бележи края. Края на времето, края на Вселената, края на човечеството. По-конкретно при Иоанн имаме два много ясно разграничени пласта, които и дават възможност на споровете, кой е този Иоанн все пак, защото ако смятаме, че всички богослови и всички учени са на едно мнение, че Апокалипсиса на Иоанн е на Иоанн Богослов, много се лъжим. Така ли? На практика, да. Повечето учени и повечето богослови в ранната църква категорично са били срещу включването на Апокалипсиса в канона на Библията. До ден днешен източната църква не го употребява литургично. Изобщо не присъства нашата, източно-християнската, но присъства изключително силно в иконографията. Много силно. В нашата иконография Апокалипсиса на Иоанн, особено в Рилския манастир Захари Дограф е направил прекрасни неща, включително Агнеца с 7-те очи е изобразен и прочее. Много ясно присъства и винаги има много ясна цел това представяне на Апокалипсиса. И жената облечена в слънце, и седемглавия змей го има, и конниците ги има, и чашите ги има. Всичко, което е описано в Йоан, е представено прекрасно. Но това, което прави впечатление, че ги няма 7-те църкви. Ако има начин, единственият начин, по който трябва да се чете Апокалипсиса на Йоан, то е езотеричен. И Иоанн в никакъв случай не случайно избира точно тези 7 църкви. Първо, защото ги познава най-добре. И второ, защото това не са някакви си азийски църкви или църквите в Азия. Поначало историческата география и етнография изобщо не са точна наука.
Те не са и статични, те динамично се променят. По това време църквите, които описва Свети Иван, се намират в римската провинция Азия, но принципно това са лидийските църкви. Това не са църквите на Фригия, това не са църквите на Мизия, това не са църквите на Кария, това не са църквите в Персия. Не, това са църквите в Лидия. А Лидия е, може би, най-древното и най-интересното и най-магичното от всички местни държавни образования. То е създадено от преселниците от Европейския бряг. Става дума за тракийските преселници. Ние сме свикнали да наричаме държавата Лидия. Тя обаче не се нарича Лидия. Тя се нарича Кукия или Кюкия. Така си и пише. Никой грамотен българин не би имал никакъв проблем с разчитането на този надпис. Стига да знае, че се чете от дясно наляво. Така си пише, все едно на български се пише в момента. Еса само е ес като латински. Кукия или Кикия, една ни отвежда към киконите, подвеждани към образа на всеизвестния цар на Лидия Гигес, който е Кикес, и неговото изображение, което е с типичният кок. Т.е. с кика, както ние сме свикнали да наричаме своеобразната прическа на тракийските владетели, които са хора богове. Това е едно обращение към църквите, изключително в Лидия, без абсолютно никакво излизане от древната област Лидия, което ни говори много за Иван, само че Иван не е случайен човек. Той не е митар, той не е просто рибар, като Андрей и Петър. Иван, заедно с брат си Яков, са братя господни, така да се каже. На практика те не са му точно братя. Иван му се пада племенник, тъй като Саломия, майката на Иван и Яков, е дъщеря от предишен брак на Йосиф Обручник. И не случайно, когато на разпятието Мария казва: а на кого ме оставяш? Той казва: жено, ето сина ти, Йоанне, ето майка ти. И точно по тази причина ние имаме такава изключително обвързаност от тук нататък между Йоан и Дева Мария. Мисията на Иван е точно да се грижи за майката. Точно както и Света Богородица, той не умира, а се възнася. Имаме Успение Богородично, но след това имаме Възнесение Богородично. А това защо не се коментира? Ще кажем след малко. По същия начин, да речем в Арбанаси, показвам Арбанаси, защото е най-лесно достъпно да се види от хората. Имаме иконография на Възнесението на Иоанн. Отварят гроба и гроба е празен. А както знаем, той завежда учениците си, казват да изкопаят гроба му, ляга в него. Обзариват. И умира, да. Зариват го. Когато обаче да му пренасят мощите, няма мощи. Той се възнася. Тук опираме до това не дали е по-чиста ДНК-то и до есеите, защото есеите, те не са род. Есеите са философско движение по-скоро. Едно движение, което доста се различава от християнството. Лично според мен християнството, ако не беше попаднало много бързо на балканска почва, щеше да остане една от многобройните юдействащи секти. Има много причини да се твърди това нещо. И първата и най-основната е, че единственото население, което винаги е изповядвало едно нещо, и това е духовно-телесното възкресение, т.е. духовно-телесното единство. Ето, Христос възкръсва духовно-телесно, няма
тяло. Дева Мария се възнася и после коронацията на девата, нали? Йоан Богослов се възнася. Енох и Илия изобщо пък не са умирали тук. От тази гледна точка, единственото население, което такова нещо може да приеме интелектуално, без никакъв проблем, е тракийското. Не случайно самия апостол Павел е доста удивен, когато го канят македоните. Нека да разбираме случая. Провинция Македония обаче, която има за главен град Солун, местното население го кани да им проповядва не толкова, колкото и да им донесе писанието, защото те това нещо го вярват отдавна. Същото виждаме, между другото, в биографията на Свети Йоан Богослов. Евангелието на Свети Йоан Богослов е много различно от другите евангелия. То не е синоптично. Тоест, синоптично означава да си прилича по структура с биографията на Исус и прочее. То е пълно с гностически мистицизъм и започва с нещо, което за първи път се казва в Библията, но не за последен път, ще се казва в християнството. В началото беше Словото. А няма такова нещо казано другаде в Библията. Има как Дух Божий се носи над водите, т.е. има Дух Божий и вода и започва сътворението. Не, тук в началото е Словото и то твори включително и водите, откъдето ще се издигне твърта на земята, ще се отделят тъмата от светлината и прочее. Йоан пише едно евангелие, което няма за цел да представя историята на Христос, има за цел да представя това, което е християнство. И той пише евангелието си по изрична молба на жителите на Лидия и в частност на Ефес, защото се появили много лъжепророци. Появили се лъжепророци и започнали да говорят всякакви неща, които не били Словото Божие. И той тогава сяда и пише Евангелието според житието му, даже не го пише лично, очевидно е бил малко против това да пише Евангелие, а го диктува на ученика си Прохор. Това е историята. Това Евангелие е написано не за да доказва какво той е чул от Исус, а по молба на жителите. Точно както по молба на траките, апостол Павел отива да им занесе писанието. Имаме един паралелизъм, който човек трябва да е сляп, че да не го види. Значи едно и също население се нуждае от писание, от това нещо, което се нарича категорично духовното учение в писмена форма. Защо не е искал Йоан да пише? Защото откровението няма как да не го запише, тъй като глас Висше му казва: напиши го това нещо в книга. Кой е то глас Висше? Разбира се, не е Господ. Ние можем да знаем кой е гласът Висше, защото имаме подобни случаи в Библията. Това е архангел Уриел. Той е с големите задачи натоварен. Както архангел Гавриил носи благи вести, така Уриел носи големите предупреждения, защото благовестието на Дева Мария е предшествано от благовестието дано на Елисавета за раждането на Йоан Кръстител. И в случая с писането ние имаме отново този много тънък момент, кое от Словото Божие, от истинското учение, може да бъде изобщо записано. И как може да бъде записано? Йоан, след като вече е написал Апокалипсиса и след като вече е видял тези неща, може само да си представим какъв голям набор от резерви имал, какво точно да запише и какво точно да не запише. Най-важното е, че в Йоан, както и в апостол Павел, имаме извеждане на една единствена заповед като основна,
И тази заповед няма нищо общо с Стария Завет. Това е заповедта обичайте се едни други. Ако това го нямате, нищо нямате. Това е завета на Свети Йоан към учениците му и пресмъртните му думи. Точно до това може да, както може да говорим за Павлова църква, една църква, която е църква насочена предимно към и изключително към любовта, така може да говорим и за Йоанова църква, една църква отново насочена изключително към любовта. В онова, което подповява Петър, въпреки че ние и това също не се говори, ако трябва да се представят два образа заедно, това не трябва да са Петър и Павел. Всъщност, големият спътник на Петър е точно Йоан. Не е Павел. Петър и Павел категорично не са били в тези дружески отношения, в които ги представя църквата. Да, и най-вече атонската иконография, братски превърнати. Йоан е спътникът на Петър. Йоан е изправен така пред имперските власти за проповед и освободен, между другото. И така нататък. Важното е, че Йоан е единственият от апостолите, от 12-те имам преди, защото от 72-мата има и други, който умира от собствена смърт, както се разбрахме вече, той не точно умира, защото някои още при живе знаят точно как да трансформират енергията тялото си. Да. Той тялото е енергия. Това, че ние го гледаме като твърдо и масивно, е защото толкова са ни сензорите. Това е една трептяща на по-нисни вибрации, на по-низки частоти енергия. Материя. Да, те го могат. Всички съвършени богомили го могат. Да, ами маги ги наричаме, защото това е единствения начин, по който може да ги наричам. В Авеста, която е записана горе-долу по времето, по което се кодифицира и Библията, първата и версия, т.е. през 6 век, точно през 6 век Апокалипсис окончателно влиза в канона по време на Петия Вселенски събор е приет. В канона, тъй като авторитета на Светия Танасий Велики е толкова голям, че очевидно Григорий Богослов и Кирил Александрийски като авторитети, да, не те просто, тъй като техните мнения също са тежали, те са пренебрегнати в случая. По същото време е кодифицирана Авеста и ако човек вземе да чете където се появяват магите за първи път в писмен текст, т.е. като действащи не в въображението на Херодот, да речем, а като персонажи от религиозна реалност, да, обаче те не са наречени маги, а моги. В първа и втора глава на Апокалипсиса Свети Йоан предава на 7-те църкви на Азия. Кои са тия 7 църкви? Какво им предава? Точно това послание, което са му дали Алфата и Омегата, началото и края. Първо да обясним кои са тези 7 църкви. Ефеска, Смирненска, Пергамска, Тиатирска, Сардийска, Филаделфийска, Лаодикийска. И както чухте, те съответстват и на 7-те по-древни школи на мистериите. Ако някой има желание, може да се прекара добре времето да се опита да свържиш тези църкви с кои точно школи на мистериите съответстват. Това е добра работа за съзнанието. И в този смисъл църквите стават аналогични на стъпалата, които са свързани с идеите на ритуалите в тия школи на мистериите, свързани с митраизма, като Йоан, обзет от този дух, който му предава това познание, се извисява през орбитите на свете, свещените 7 планети. По отношение на тези метафизични източни системи, които споменатите църкви представляват, с какво могат да бъдат те сравнени? Сега ние ще говорим за символа на 7, но я си мислете, 7 школи на мистерии, 7 църкви, ами това са 7 чакри,
рота, възли на енергията, виждате ли как всичко ни е пак обяснено, или това с концентрацията на определени видове на седемте свещени еона, принципи, херметични на видове енергия, които се отразяват при нас като чакри, като съчетание на конкретните енергии. И тези чакри се намират по протежението на човешкия гръбнак в извисяване от най-ниша същност и вибрация до най-висша. Какво е Голгота? Ако не знаете, то е код в Библията. Голгота е хълма, на който е разпънан заедно с двама разбойници Исус. Но Голгота всъщност е хълма, наподобяващ формата на череп, през която се освобождава огънят на гръбначния стълб, т.е. силата на кундалини, на спиритус мунди, която се движи между чакрите, които са рота. Какво пресъздава Исус, разпърнат между двамата разбойници? Ами то е тази прочута мембрана на смъртта, която трябва да бъде махната, за да се съчетаят двете полукълба, или силата на пинеалната жлеза. Ето това е Исус, това е кодирано в тази идея. Така, църквата на Ефес, едната, отговаря на коренната чакра, Муладхара, или свещения нервен възел, а останалите църкви отговарят на другите въпросни системи на чакрите. Същия Рудолф Штайнер разкрива тази взаимовръзка между църквата в Ефес, съответно като връзка с протоиндийската раса. Църквата в Смирна, следващата, е на протоперсийската система. Значи, ето виж, подсказвам ви да търсите школите на мистериите. Църквата на Пергам е на халдейско-египетско-семитската система и школи на мистериите. Църквата на Тиатира е на гръко-латино-романската. Църквата на Сарди е на тевтоно-англосаксонската система. Църквата на Филаделфия, значи това не е американската Филаделфия, обикновено американските градове са кръщавани на древни в Мала Азия, да го знаете. Църквата на Филаделфия с, забележете, с славянската система на мистериите, т.е. хиперборейската, защото това е така, все повече информация излиза, че славянската раса е наследник чист на хипербореите, и затова ще правим лекции, да чуете. И църквата на Лаодикея с манихейската раса. Седемте църкви също така символизират още нещо. Седемте гласни букви в гръцки език. Действащите, активните букви, от които първата и последната всъщност са алфа и омега. Съществува вече разлика в мнението относно реда, по който са подредени седемте планети и с връзката им с седемте църкви. Някои изследователи, говоря вече за окултни изследователи, не са материални изследователи, всъщност изхождат от предположението, че Сатурн представлява църквата на Ефес. Но поради обстоятелството, че градът е посветен на богинята на Луната, така е бил Ефес, и също така, че сферата на Луната е първата над Земята, планетите очевидно трябва да са подредени според древната последователност от Луната към Сатурн. От към Сатурн душата естествено се извисява, т.е. най-нисшия план и сила и на тия школи, и на тия църкви е съответния на Луната, най-висшия на Сатурн, който се явява най-близък до Емпирея. Сега, като си спомните, че ви говорих за двата вида елементи, висшите и нисшите, времето е най-висшият от висшите елементи. И Сатурн е времето, Кронос, и той е най-висшия и най-близко до Емпирея. Виждате ли, когато човек вече има знания, как нещата почват абсолютно да се наместват и вече да виждате логиката им. Минаваме в четвърта и пета глава. Там свети Йоан описва престола. Ако някой не е чел Апокалипсиса, всъщност глава по глава се разказва това видение, какво му се случва на Йоан, и всъщност ние в момента се занимаваме с херметичното тълкуване, а ако искате да видите какво се е случило, просто го прочетете, има го навсякъде. Така, в четвъртата и пета глава св. Йоан
отива при престола, на който седи върховното същество, светият, който е бил, който е и който ще бъде. Това са много важни думи. Това е кода на какво? Сещате ли се? На битието. То е вечно, няма край. Непрекъснатото завихрене, ако мога да го кажа с думите на първата лекция от този цикъл, това е вечната спирал. Абсолютно същото. Той е бил, е и ще бъде. Около престола има 24 по-малки престола. Такива древни гравюри има в книгите на алхимиците от 17-18 век и в моите книги, особено дизайна е чисто наши и на тайните учения и на тайните общества на Хекетон, могат да ги видите, често ги имат. Така че около престола има по-малки 24 престола, на които седат 24 старци. Така ги наричат, облечени в бели дрехи с златни венци на главата. Сега тук малко да дефинирам. Има едно четиво, което е много рядко, има го обаче и на английски, и на френски, и на руски. Една кратка, как да го наричам, поема за 24-мата мъдреци. Това е алхимичен текст, анонимен, който пресъздава смисъла на духовната трансформация чрез тези 24 принципа, изразявани от тия старци. И защо те имат златни венци на главата си? Защото те пресъздават идеята за хризопеята, за постигането на великото творение. Ето го този код. От главния престол излизат светкавици, грамотевици, гласове. А пред престола горят 7 огнени светила, които са 7-те Божии духове. Сега, кои са тия 7 Божии духове? Ми това са същите тия 7 еони, за които ви говоря, които изразяват различната сила на вибрацията и генерират надолу през световете различна способност. Който е чувал в семинарите Кенере, всяко царство на природата има влиянието на един в комбинация с друг. Човешкото царство, което е четвъртото, на него му влияе четвъртият Могашеон, който е хармония чрез конфликт, забележете, и другият е гнозис, знание. Ето виждате как енергията пресъздава всъщност това. Седналият на престола държи в десницата си книга. Не държи компютър, забележете. Аз пърже се радва малко, затова ми става весело. И държи книга, която е запечатана с 7 печата, която никой, нито на небето, нито на земята, нито под земята, какво ви казва? В трите слоя. Това е съвсем същата идея. Трите нива на световете. Това е описано много добре в херметизма и в книгата Кибалион. Никой не е достоен да разгърне. Защо е недостоен? Само когато постигне висшия гнозис и лична трансмутация духовна, ще е достоен. В този момент се появява агнецът, огромният символ, който е свързан с пратеника на върховната сила, който е Исус Христос. Агнецът всъщност на какво съответства? Ами то е малкото животно на овена, първият и основен зодиакален знак, който застанал като заклан с 7 рога лъчи и 7 очи светлини. Това е точно така написано. Агнецът поема книгата от десницата на седналия върховна същност на престола, при което 4 животни и всичките старци се прекланят пред Агнеца и Бог. Значи, извършва се вид ритуал, ако трябва да сме точни. Енергиен, мощен ритуал, който какво ви пресъздава? На най-прост език, висшите същности предават през посланника Агнеца, който е Исус Христос, логоса, знанието, мъдростта, който трябва да бъде сведен до нишите нива. Това е същото това откровение, което е кодирано в тази кратка книга. През ранните векове от съществуването на християнската църква, Агнето изобщо става символ на Христос. На Христос, забележете. И едва след петия синод в Константинопол, това е Трулския събор, 692 година след Христа, фигурата на
Разпънатия Исус Христос, значи вече правилно казах, разпънатия Исус, всъщност е заменена със символа на Агнус Дей, което е Агнецът Божий. Това е по католическата система, Агнус Дей. Както отбелязва един от изследователите, който много се занимава с тази тема за Агнус Дей, алегорията за Агнето е показателна за какво? Персийския произход на основите на християнството. Докато персите са единствения народ, който обозначава първия знак от зодиака с Агне. Значи ето ви една кодова система, която директно ви свързва протомаговете на Персия, които са и наследниците на знанията на тези, които са ги предали, в случая хипербореите, когато са направили кръста на знанието по нашите земи, смята се, че е на железни врата при Дунава, и едните са тръгнали на юг, едните на запад, другите на изток. Тези, които са тръгнали на изток, това се е случило веднага след катаклизма, т.е. някъде 11 000 години преди Христа, първите от тях преминават през третият Кавказ, защото има три планини Кавказ, за да слезат долу в равнините на Протоперсия и да предадат учението на маговете, вечната философия Перенис, на тези, които заражат цивилизацията. Ето ви още един код на връзката на вярата с по-древните нива. Тъй като древните, как да го кажа, на мен не ми се обръщал езика да кажа езичници, защото древните цивилизации са били много по-вишо владеещи връзката с божествената същност, са имали практиките да принасят агнето в жертва за изкупуване на грехове. Тук да ви напомня, има един учен от 8 век, посветен Йоахим от Флорски, от Флора, италианец, епископ, който дава той основата на едно голямо учение, което в момента се чува от устата на всеки гуру, който иска да стане интересен. Да знаете, че е Йоахим Флорски, който казва: Ветхия завет е епохата на бащата отец, той е строг, това е епохата на закона, там няма обич, милосърдие, там има закон, има изпълнение. И той е такъв, Яхве. След което идва епохата на Бога Син, на Исус Христос, която е епохата на обичта, защото Исус идва да я даде на хората. И сега влизаме в третата епоха, която е епохата на Светия Дух. Защото идва времето на логоса, на проявата, а то е най-пречистената фаза. Йоахим Флорски. Следва други глави, от 6 до 11. Там са темите, те са посветени на разказа за отключването, разчупването на 7-те печата. От книгата, която Агнеца получава, за да я даде нататък на хората. Когато е свален първият печат, се явява конникът с лък върху бял кон, който носи на главата си венец. Появата на четиримата конници на Апокалипсиса може да бъде тълкувана като израз на четирите основни етапа на човешкия живот. Ето първия вариант. Раждането е изразено чрез конника на бял кон, който умее да завладява и покорява, стремителният порив на младостта олицетворява алено-рижавия кон, който нарушава, всъщност нищо друго не прави, освен буйно да препуска по земята и нарушава спокойствието. Зрялата възраст е издача на черния кон, който всичко претегля с везните си, обстоятелствата на разума си и съчетанието на интуиция и разум. И четвъртият, смъртта, всъщност е края на живота на човека, който е символизиран от конника с бледния кон, белия, който всъщност получава власт на четвъртата част на земята. В източната философия тези конници какво олицетворяват? Някои са сетили. Вчера си говорихме за тях. Четирите юги на голямата Маха-юга, на цялата колело на битието на времето, на света, с точната последователност, с която настъпват,
превръщайки се за определен период от време в владетели на сътворението. Освен това, замислете се какво носят. Ами те и пресъздават нещо много важно, което го имате и в картите Таро, които всъщност са книгата на Тот. Ами това са четирите същностни признаци, през които човека трябва да отговаря. Това са предпазливостта, умереността, силата и справедливостта. Ето, пак всичко, навързват ли се системите и ключовите, и моделните, и всичко. Това животно блести на лазурната светлина, а по тялото му са изписани образите на Слънцето, Луната, звездите и на всички небесни тела в сферата на къде? На ефира. Къде? В петия елемент, в това нещо, което не е вакуум, да ти го говорихме, ми което е нещото жизнено и мощно, което се намира между нисшия план физическия свят и висшите планове на уменалния свят. Вторият кон, който обозначава стихията въздух. Вторият кон е втори активен елемент. Той е наречен на богинята Юнона по йерархия след коня на Юпитер и описваш по-малък кръг. Значи, напомням ви, това не е мой измислица, описал го е Шаро Франсуа Дюпюи в неговото изследване. И той е втори кон на Юнона, е черен. Защо е черен? Някой сеща ли се? И това е пасивен принцип. Той винаги е чакаш, изчаквах, нали? Знаете, че трябва да има сътворение на огъня върху попиващата утроба на Земята. Това пак съответства с първичните космогонии на човечеството. И той е черен, но изложената му на Слънце страна блести сияйно по такъв начин, какво изразява дневните и нощните прояви на стихията въздух. Символизираният със стихията вода трети кон е посветен на Нептун. Третият е вода и е Нептун. Животното премята тежко копите и очертава много по-стеснена окръжност. Четвъртият кон обозначава статичния елемент Земя, защото тя поема, тя е най-пасивна, описан като неподвижен и смиремо захапал юздата си, това е конят на богинята Веста. А Веста е богинята на пророчествата, съпругата на Ной, която Ной лично оставя на Саламандър, за да могат да родат деца, а това е описано от барон Фредерик Портал в прочутата книга «Граф до Габалис» или «Пет беседи с посветени». И тая книга има вече на много езици. Излезе и на английски вече, и на руски, тя си е писана на френски. Заради тая книга Монфокон де Виар в 16 век, мисля, че там някъде беше, е убит от неизвестни хора по пътя от Лион за Париж, защото си е позволил да помести пълната истина и за първичния грях, и за множество други тайни, които му посвещава граф де Габалис, който всъщност е пратеник на братството на изтока на Розата и Кръста. Адептите, невидимите, които предават познанието. Така, какво се случва с тия коне? След време буйния кон на Юпитер обгаря гривата на земния кон, стремнолавия кон на Нептун се изпотява в устрема си, потъмно облива на подвижния кон на Веста и довежда до потопа на Девкалион. Кой е този потоп? Същност Девкалион е свързан с потопа за смита за потопа на древна Гърция, прародител на човечеството, син на Прометей и Кремена. Само че в изследванията за Девкалион се смята, че той пренася мистериите на кабирите от северната част на нашите земи по земите на Троя и на много други места. Сега няма да ви занимавам с пелазгите, защото само това липсва. Достатъчно е сложно. Така, нататък, когато петия печат е... Ще се върнем пак на символите за цветовете, нали ви казах накрая. Говоря за конниците.
Когато петия печат е свален, свети Йоан съзира тези, които са загинали, отстоявайки Божието Слово. Защото там е написано: видях под жертвеника душите на закланите за Словото Божие. При снемането на шестия печат се разразява огромно земетресение, слънцето става черно, луната става червена, прииждат ангелите на ветровете, а след тях се явява и друг ангел, който нарежда да бъдат отбелязани челата на 144 000 от всички колена на синовете Израилеви. При шестия печат е написано, сега точно да не го търся, ще си го намерите, супер странен израз има. И земите, които бяха на едно място, вече не бяха там, а на другите се появиха други. Ако трябва да сме точни, това ясно ви показва разместването на континентите, потъването на едни и издигането на други, когато се размести уста на земята. При изтичане на поредния цикъл на великия цикъл на битието. Тоест, ако пък другаче го кажем, през 13 000 години, когато Слънчевата система за пореден път влезе в фотоновия пояс. Ето го и това. Просто не е казано. Херметизма е точно огледално противоположен на това, което знае човечеството от късните времена. Той е бил съответен на това, което е знаело, когато е почнал 13-хилядния цикъл на поредното ни въртене в битието и в космоса. Когато седмия печат е свален, настъпва пълна тишина. Това е много интересен момент от книгата на Откровението. Тишина в небето в продължение на половин час. Свещениците и в момента казват, когато настъпи тая вселенска тишина, пазете се, защото вече идва края. Явно ще я чуем скоро, ние се намираме някъде там. Така че, тогава се явяват 7 ангели и на всеки от тях е даден тромпет. Значи трябва да стане супер тихо, за да се чуе звука на 7-те тромпети на 7-те ангели. И когато 7-те ангела започват да свирят на тръбите, произнасяйки напевно името на Логоса, Словото Божие се произнася, изписано с 7 букви, започват да се случват страшни катаклизми. Звездата, чието име е Пелин, пада от небето, по такъв начин обозначавайки, че тайното учение на философия Перени, вселенското на древните цивилизации, е предадено на хората, които са го осквърнили и по такъв начин предизвикали мъдростта на Бога да се превърне в средство за унищожение. Сега така го казваме ние с нашите представи емоционални за мъдрост, унищожение, а всъщност това всичко кодирано означава: дойде края на поредния цикъл. Дойде времето за обръщане на посоката. Както обичам да викам, няма драма. Тогава от небето пада още една звезда, символизираща неестествената светлина на човешкия разум, отличаваща се от божествения разум на посветения, и на нея, това е материалната действителност, материята, сгъстената енергия, е даден ключа на бездънната яма. Коя е бездънната яма? Ми това е природата, света на четирите царства. Феноменалния свят, друго е казано, която звезда отваря и освобождава от лоното на земята отвратителни същества. От небето се спуска още един могъщ ангел, обгърнате в облак, с лице сияйно като слънце и нозе като огнени стълбове. С десния си крак стъпва в морето, десния в морето, а с левия на земята, което е препратка към един термин на херметизма и на алхимията, нарича се херметичен антропос. Може да го намерите в гравюрите на алхимичните трактати от средновековието, често е изобразен по този начин. Това странно небесно същество предава на свети Йоан малка разгърната книга, нареждайки му да я изяде, на която
повеля, пророкът се подчинява. А тая книга се оказва сладка като мед в устата му, но след това му става горчива в корема. Мислете, през всичките тия дни много говорехме за мозъка в стомаха, за устата, за всичко останало. Вижте колко кодове излезаха. Така че книгата е... Какво е била тая книга, дето Йоан трябва да изяде? Е представителна за тайната наука, сиенца окулта, философия перени, вселенския херметизъм, тази божествена храна, която е препитание само за висшата същност на човека, за духа. Когато свети Йоан, обладан от духа, изяжда своя дял от божествената мъдрост, гладът на душата му е заситен. Следва 13 глава. Там е описан страховития звяр с 7 глави и 10 рога, който се надига от морето. Има един друг голям изследовател, освен Ози Дюпюи. Това е Джордж Стенли Фабер. Може да го намерите на английски в архивите големите. Това е английски богослов, автор на цели изследвания за митовете, легендите на древните цивилизации. Той разпознава в символа на това земноводно чудовище Демиурга, създателя на Вселената, който се издига от океана на хаоса. Кой е Демиурга? За да не го бъркате с върховния сътворител, при всяка фаза на слизане на съзиданието, битието към физическия свят, се появява втора същност божествена, която е еманация на Висшия и който е наричан Демиург от гностиците. Демиурга не е задължително сила на доброто, и точно за него катарите казват, че в последните епохи го наричат Рекс Мунди, царят на света, броди по света. Демиурга не е символ на силата на божествения сътворител. Докато повечето тълкователи на Апокалипсиса възприемат тези описания на различните зверове като пратеници на злото, тази им представа несъмнено проистича от недостатъчната осведоменост относно древната философия Перенис, от което проистича заложената им грешка в възприятията. В астрономично отношение големият звяр, т.е. с 7 глави и 10 рога, който излиза от морето, е представителен за съзвездието Кит, което първоначално това съзвездие е наричано на морското чудовище в гръцката митология Кето. Кето произхожда от думата Китос, със значение на голяма риба в гръцкото, и така е прият и в Херакъл в легендите. И тъй като религиозните аскети разглеждат самата Вселена като олицетворение на злото и илюзията, започват да възприемат и нейния създател като създател на заблуди. По този начин морското чудовище, което е символ на светът, и неговия създател, който е нисшият сътворител Демиурга, който извлича могъществото си от змея на икономическата енергия, на космическата енергия, змията на сътворението, тя е символ на енергията, започват късните времена да бъдат възприемани като звяра на ужаса и разрушението, който ломти да погълне безсмъртната същност, човешката същност, а змията на сътворението започва да бъде възприемана като символ на сатаната, на злото. Седемте глави на чудовището представляват седемте звезди или седемте души, съставляващи съзвездието Плук, наричано от индусите Риши или космическите съзидателни същности. Това всичко го обяснява Фабер. Сега да ви стане по-лесно, напомня ви, че тези седем души са седемте съставки на човешката душа. Всичките лекции за това ви говорих. Обаче те освен това пресъздават и седемте еона енергии, които слизат от Висшия Сътворител, за да пресъздадат различна вид енергии, която всъщност може спокойно да се съпостави с седемте херметични принципа, които задвижват идеята на Вселената. Сега стигаме до числото на този звяр, 666. Тонове мастило се изписало за него и това е интересен пример за разпространеното изследване
на древната система на числата в Новия Завет и в ранните християнски мистици. Сега, ако разгледаме идеята за това 666, се вижда, че сбора на тия числа прави 9. Както ви казах, символа на 9 е символа на човека в състояние преди прераждане и по пътя към възобновлението. Преди малко обяснявах, че когато числата намаляват със сила, защото се отдалечават от Всевишния от 1 до 9, това съвпада с процеса на инволюция и когато се обърне посоката за еволюция, наново започват пътя към Всевишния и нарастването на числата. За 666 след малко ще продължа, като стигна до символизма точно на числата. Сега 14 глава е описание на видението с Агнеца, който вече е на планината Сион. Сион е символ на или Цион, на източния хоризонт. А около него са събрали тези точно 144 000, които на челото им е изписано името Божие, което означава, че ще бъдат спасени. След това един ангел обявява падането на Вавилон, който в Апокалипсиса е символ на материята, на материалния свят, на злото на материята и на объркването. Загиват тези, които не се оттърсват от материята, от светското, от феноменалното и не са осъзнали, че е важна духа и душата, а не материята. И само тези, които са го осъзнали това, само те са способни да устоят на ужасите, които следват. Тъй като, без да има други интереси, освен материалното, светското, пак същото, изкарани навънка, без да се самовглъбят в себе си, увлечени по трупане, по алчност да притежават от човешки души до вещи пари, те са обречени на смърт и на гибел и са пометени заедно с унищожението на материалния свят. Ето ви вече точното предсказание. Какво се случи с тези, които се връщат обратно в трето измерение? Свети Йоан Богослов тогава съзира него, тази върховна същност, който е подобен на сина на човека Персей, седнал на светъл облак. Това е какво е? Това е субстанцията на неосезаемия свят. Това е също субстанцията на ноуменалния свят. На главата му има златен венец и в ръката му остър сърп. С този сърп, озареният, това е името на върховната енергия, озареният от божествена светлина ще пожъне земята. Това е алегория за посветения, който посветен човек е този, който избавя от сферата на реалността висшите същности, представени в случая символично като озрели гроздове на земното лозе, като по този начин получава освобождение. След това явление се показва друг един ангел, той си има име Волопас, който е олицетворение на смъртта, който също носи сърп. Той е втори ангел, неговия сърп се нарича карма, това е кармата, с който сърп обира озрелите гроздове на земното лозе. Какво значи това? Тези, които са съществували чрез илюзия, измамната си същност и светлина, той ги събира с този сърп и ги хвърля в пресата, наричана големия лин на Божия гняв. А това е чистилището. Тоест, какво означава? Всички тези, които са живяли в майя, в илюзията, в материята, ще бъдат откъснати, отсечени и събрани, за да влезат в системата на Божието пречистване, чистилището. По-нататък, от 15 до 18 глава, е видението, разказа за 7-те ангела. Кои са те? Същите плеяди, за които вчера в лекцията говорихме, които изсипват на земята златните си чаши. Богините, деви, плеяди изсипват златните си чаши. Съдържанието на чашите им, това е висшата освободена енергия на космическия бик. Кой е космическия бик? Плеядите се намират със звездието Телец, помните ли вчера в бик?
олицетворяват седемте последни напасти, последните неща, които се случват. Представена е алегорична фигура, наречена блудницата от Вавилон, това е също един голям образ от Апокалипсиса, описана като жена, възседнала червен звяр с 7 глави и 10 рога. Виждате ли, повтарят се тези символични образи. Жената е облечена в пурпурно-червени дрехи, окичена е с злато, с скъпоценни камъни и бисери, а в ръката си държи златна чаша, пълна с мерзост. Какво е това? В ръката си държи граала, а това е алегорията на аза, на истинската същност, който е пълен с мерзост, а тая мерзост е егото, за което говорихме в тези лекции до сега. Тази алегорична фигура може да бъде тълкувана като опит да бъде осмислена идеята херметичната за какво е его, какво е аз и как мога да бъде спасена душата. Която система не е измислена от късните алхимици, а е взаимствана от школите на древните мистерии и съхранилите са от тяс идеи. Това е идеята за нравственост и морал, която е била обучавана в тия древни учения и който нравственост и морал в късните времена все повече виждате, че е тотално загубена. Следват 19 и 20 глава. Там е описана подготовката на мистичното тайнство, което е наречено сватбата на Агнеца. Младоженка е душата на този, който ще бъде посветен или е токува в състояние на посвещаване. Терминът е неофит, въведен състояние, който постига съзнателно безсмъртие, обединявайки се с собствения си духовен източник. Небето се отваря и тогава свети Йоан вижда друг конник. Бял кон, пак е бял, а въседналия го ездач е просветленият разум и е наречен верен и истинен, истински. От устата му излиза остър меч, а го следват небесните войства на бели коне. Тогава на небесните равнини се разразява великата битка на Армагедон, долината на Армагедон, която е последната велика борба между силите на светлината и силите на мрак. Силите на злото, предвождани от древния бог персийски на злото, Ахриман, се изправят пред силите на доброто, предвождани от Ахура Мазда или Ормуз. Какво е това? В системата на зороастризма това е първичното мощно представяне на двата сътворителни принципа. Силата на активността, която е доброто, и силата на пасивността, която е злото. Тоест, какво ви се обяснява? Че когато се стигне до тази фаза, тогава ще бъде всичко наново сътворено. Ето ви цикличността на времето, как е показано. Злото е надвито, извярат и лъже пророкът се хвърлени живи в огненото езеро с запалена жупел. Сатаната е завързан с голяма верига за 1000 години. След това настъпва страшния съд. Отворени са книги, сред които е така наречената книга на живота. Мъртвите са съдени според делата им и тези, чието имена не са записани в книгата на живота, са хвърлени в огненото езеро. Какви са тия символи? Значи, Сатаната е хвърлен за още 1000 години. Ами тук има една много специална връзка с така наречения образ на Антихриста, който е развихрен в тези времена, на края на всяко битие, от цикличност, половин голяма прецесионна година, задължително се появява тая сила и с него се води тая битка. Другото, книгата на живота. Това е термин, който и тези, които са посветени в специалните илюминирани, илюминатски ордени на висшия гнозис, и те трудно го разбират. Защото в ритуалите на тия ордени там накрая винаги се казва и нека имената ни бъдат включени в книгата на живота, защото всеки се моли на Всевишния да е там. Какво означава това? Имената ни. Нали знаете, че това е кодовото изписване енергийно на нашата същност.
Поради тази причина нямаме право да знаем името на Висшата същност, а и още една история има много интересна, че във всички то вид висши ордени човек носи второ име и трето име, от което третото никога на никого не мога да кажа. Защото още от шаманските системи на древните цивилизации, когато ти пазиш името и никой не го знае, злата сила не може да ти посегне. Какво означава книгата на живота? Този, който трябва да знае, ще включи тебе и твоето тайно име в тази книга на жизнената сила и ти ще бъдеш спасен. Но при условие, че си чист, че си разбрал морала и чистотата на кода, на хармонията. Що се отнася до този, който току-що навлиза, той е неофит, Армагедон битката представлява последната борба, се чуйте, между плътта, тялото и духа. Това е Армагедон. Когато най-накрая превъзмогналата същност на човека с душевната си духовна нагласа превъзмогва плътските си на най-жалката си същност, най-долната на тялото желание, тогава просветлената душа се извисява, за да може да се издигне, да се извиси и да се съедини с върховния сътворител, който се нарича извора, истинската същност. Съдът символизира претеглянето на душата и директно е описан и като идея Свети Йоан го заимства от книга на мъртвите на Древен Египет. Това е мистериите на Озирис. Озирис, богинята Маат, Анубис, които претеглят делата на душата, за да може да кажат какво ще се случи. Надигането на мъртвите от гробовете им и отнасянето им от морето на заблудата представлява алегория на завършването на процеса, на събуждането на човека, на неговото прераждане. Прераждане е когато се събуди истинската същност. До тук ви обяснявам другите лекции. Когато шестата съставка, волевото аз, след много работа успява да се скачи с висшето аз и е от един животински човек, с животинска същност, думите на Парацелс, да се превърнеш в звезден човек. Това е идеята. А огненото езеро, където ги хвърлят, тези, които не издържат на изпитанието на посвещаването, символизира огнената сфера на материалния и плътски свят. Какво ви символизира? Обратно в трето измерение. 21 и 22, последните глави, Свети Йоан описва новото небе и новата земя, защото след като всичко е пречистено, се създаде така наречения нов Йерусалим, където Ахримам, силата на негативността, на обратната посока на активността, вече няма да действа. Тогава Свети Йоан, пренесен от ангел до най-високата планина, която какво символизира? Висшето състояние, висшето аз. Това е най-високата същност на душата, която се получи. Съзира там новия Йерусалим, който с думите на Апокалипсиса е стъкмен като невеста и пременен за своя мъж. Свещеният град символизира обновеният и усъвършенстван град. Това е съвършеното създание на човека. Това е точно състоянието на звезден човек. Това е новия Йерусалим. Защото градът вече е изграден върху формата, съвършения куб. Какво означава това? Куба е триизмерността на квадрата. Тоест надживял си формата, откъснал си се от четворката на материята, минал си през триизмерното показване на тая четворка на материята, за да се извисиш нагоре. Така че там кубът, четвъртия, става символа на форма, която дължина, ширина и височина са му равни. Това го пише в 21 глава на Апокалипсиса, 16. Основите на свещения град са съградени от 144 камък. Същото число. 144, които обаче са подредени в 12 реда. От което се разбира, че новият Йерусалим е модел на микрокосмоса.
света на човека, изграден по образ и подобие на висшия свят, където обитава сътворителя. 12-те порти на този символичен 12-остенник, т.е. додекаедър, 12-остенника на Платон, е едно от висшите геометрични форми, представляват и знаците на зодиака, посредством което божествените пориви се спускат в несъвършения свят, защото 12-те зодиакални знака пресъздават силата на различните видове енергии, като слизат до физическия свят. Бисерите са скъпоценните камъни на зодиакалните знаци, улиците от чисто злато като прозрачно стъкло са алегория на духовната светлина, през която минава този, който е получил просветление по пътя към слънцето. В този град не е издигнат никакъв храм, направен от материя, тъй като Господ и Агнецът са неговия храм. По тази причина искат и тук друго да кажат: не търсете Бога в храма. Бога е в теб и извън теб. Истинските древни философия, парени с учения, ти казват: не е нужно да градиш скъп храм, за да почетеш и усетиш Бога. Където и да отидеш, и си чист, и си пречистен, и природата около тебе чиста, ти можеш да го усетиш. Ето ви великото доказателство, че там, където виждате да се хабят материя, пари, да се генерира злото на човешките страсти, за да бъде построен храм, това не отразява истинската идея на божествената същност. Защото не е необходимо щеславие, гордост, алчност или нещо друго, за да бъде отразена божествената същност. Ето вижте колко много важно нещо е това. Самия град Йерусалим, новия, е олицетворение на прославения и пречистен човешки дух. Когато мине през този всички етап, той вече е пречистен. Този град е мястото, където човешкият пречистен дух е обединен с духа на Бога и е покрит със светлината на божественото просветление. Там Йоан съзира чистата река и тя е водата на живота, която извира не откъде да е, а от престола на сътворителя и там, където е Агнеца. Реката представлява потока, наричан извиран от първия логос в изтока или от първата роза в запада, което е символ на живота на всичко. Това изразява жизнената сила. Лотоса и розата в двете цивилизации на изтока и запада изразяват жизнената сила, сътворителна на Съзидателя, която действа в целия свят. И оттам е задвижащата сила всъщност на сътворението. Това е тая идея. И насред града се извисява още един голям символ. Това е дървото на живота. Какво е дървото на живота? Това е самия дух, висшата същност на човека, който дава 12 пъти плодове. А листата му служат за изцеляване на народите, на душите. Посредством дървото е обозначена астрономично-астрологичната връзка на нашия план с висшите планове, защото нито една планета не е случайна във връзката с развитието на човешката същност, нито съзвездията. А листата му служат, както ви казах, за лечение. Всеки месец от тази астрономична година поражда различен вибрационен процес на проявата на доброто като влияние в нашия свят и означава степен на подкрепа на всичко живо, сътворено и пуснато долу в физическия план. Тогава свети Йоан, едва тогава, чува Исус да му казва, и какво му казва? Че коренът и родът, утрената и светла звезда, и свети Йоан, сега ще ви го прочета, защото най-добре аз да ви го кажа с неговите думи, на края на 22-а казва: и ако някой отнеме нещо от думите на книгата на това пророчество, Бог ще отнеме дела му от книгата на живота и от светия град и от написаното в тая книга. Който свидетелства за това казва: да, иде скоро.
Амин, да, дойди, Господи Исусе. И завършва. Благодатта на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин.